Cadê o tiro de faca, tu? Ali, cadê esse faca, tu, sabe? Tio, ali, meu tunche. Ali, meu tunche, sé. Много стар този пител, много скубан, ма... Ма не, ме, как ще го скубан? Не, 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 Виж, сега беше при... А, не, той е пълен с кокушинки, ме, виж, бе. Не, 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 той е пълен с кокушинки, не, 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 не. Еми, ваша работа. А, не, Вие си го пукнали от магистралата, а майко гиле, от тези ступен направо. Ляма, кой скари, бе? Еми, ти кой ти искаш? Вие си го ступили, бе? Ама как искаш? Паля, бе, запалива цигара, много мабор запалива. Тъч. Хатай. Той цигари пуши, бе. Не аресва цигарата. Наши е... Ай, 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 Oh,
Ну и тома. Thank you.
Obrigada.